по време на Страстната седмица, когато на центъра бе монтирана нова арка с форма на изрязано сърце. И веднага операторите на кмета, които работят в личната му медия Радио 999 и телевизия Диана Кабел, изработиха рекламни видеа, в които кмета като главен герой лично помага в изработването и монтирането на арката. Изключително елементарен опит за пиар. Имам усещането, че кмета все повече подценява интелигентността на ямболии. Или, както казват зевзеците в града, кмета съвсем не взе за канарчета. Още повече, че с тези изкуствени цветя, с които е изградена арката, тя може да изглежда на видеото красиво, но на живо в действителност е кич. Както и всичко изкуствено в живота. Едно обаче е истина. На никой никога не му е идвало на акъла да прави такъв пиар от една арка. И то при положение, че за първи път в Ямбол арката на центъра бе сложена още през 2009 година и от тогава е неизменна традиция за града. Защото смисълът от нейното създаване, още от първия път, когато я слагахме, бе да радва децата и учениците за шествието на 24 май, както и абитуриентите, които преминаваха през нея като символ на съзряването им, излизайки от училищната скамейка и влизайки в реалния живот. Ако Ревански беше сложил това сърце за празника на Свети Валентин на 14 февруари, щеше да е по-разбираемо.